Здравейте YouTube, казвам се Станимир Михов и в това видео съм ви подготвил над 20 упражнения, които може да опитате независимо дали тренирате в домашни условия или в фитнес зала и независимо дали основната ви цел е отслабване, покачване на мускулна маса и стягане или подобряване на здравословното състояние. След преглед на видеото, ако са възникнали каквито и да е въпроси, може да ги зададете в коментарите и ще се радвам да отговоря на абсолютно всеки. Надявам се подготвения материал да ви хареса. Клек е първото упражнение от списъка ми. Най-честата грешка тук е при спускане да се премества тежестта на тялото върху пръстите на краката. В случай, че пълен клек е сериозно предизвикателство или изпитвате болки в коленете, то може да опитате клек с ограничено движение върху лежанка, легло или шкаф. Може да разнообразявате и разкрача си. Като по-широк разкрач ще натовари повече вътрешната част на бедрата, а по-тесен ще натовари повече външната част. Напади е второто упражнение от списъка, което ще помогне да изгорите много калории за кратък период от време. Честа грешка тук е при крачка напред с единия крак, другият да удря земята. Също така крачката трябва да е умерена, нито прекалено голяма, нито прекалено малка. Изпробвайте различни варианти и прецените кой ви натоварва най-добре. За да акцентирате повече върху глутеус и по-малко върху предната част на бедрата, вместо крачки право напред, опитайте с крачки в страни. Трудността на третото упражнение от списъка може да се регулира чрез изкачване на по-висока или на по-ниска повърхност, както и чрез добавяне на тежест в ръцете. Важно е, когато се изкачвате, по-голяма част от усилията да отиват в предния крак и по-малко в задния. За още по-добри резултати, в най-горна позиция е важно да опитате да направите контракция в глутеус. При слизане надолу бъдете изключително внимателни, не отскачайте назад, а слезте бавно и контролирано, за да не натоварите излишно глезените си. Комбинацията на клек със странично повдигане на ляв и десен крак дава акцент върху външната част на бедрата. Изпълнението на упражнението изисква познание на базовата техника на клека и добър контрол върху мускулите, затова не се препоръчва за съвсем начинаещи. Често срещани грешки тук са извиване в гръбнака, прекалено забързано движение надолу, както и отпускане на стабилизиращите мускули в корема. Още една разновидност на упражнението клек, която развива силовата издръжливост и експлозивната сила. Голямо участие тук имат глутеус, пръстци, както и задно бедро и коремни мускули като стабилизатори. Лицевите опори натоварват голяма част на тялото. Гърди, ръце, рамене, а корем и кръст участват индиректно като стабилизатори. Може да използвате и пейка, на която да поставите ръцете или краката си и по този начин да увеличите или да намалите натоварването. Упражнението може да се направи значително по-лесно, като се изпълни от колене. Може да разнообразявате, като поставите ръцете си по-широко, за да акцентирате върху мускулите на гърдите, или по-тясно, за да акцентирате върху мускулите на ръцете си. В описанието на видеото може да разгледате 14 различни варианти на упражнението лицева опора, с които да стегнете цялата горна част на тялото си. Може да видите стандартен вариант на упражнението планк, по-лесен, изпълнен от колене, както и по-труден, с поставена тежест в областта на кръста. В случай, че може да изпълните над минута в една серия на упражнението, то е удачно да добавите и допълнителна тежест. Планкът, освен изпълнен на колене, може да се изпълни от изправено положение, с облегнати ръце към стена. Това е възможно най-лесният вариант, който е показан отново в друго видео, споменато в описанието. Начинаещи могат да започнат с различни варианти на планк и след като натрупат тренинг да включат упражнението паяк към програмата си. Голям плюс е, че обхваща абсолютно всяка функция на коремната преса, а именно ротация, антиекстензия и флексия. За да извлечете най-големи дивиденти от упражнението, изпълнявайте го максимално снижение до пода.
Бърпи е едно от най-ефективните упражнения, които може да изпълните със собствено тегло. Позволява много модификации, което го прави харесвано упражнение както от начинаещи, така и от напреднали ентусиасти. Успява да натовари абсолютно цялото тяло и може да се използва не само като част от кардиотренировка, но и за експлозивност, издръжливост, координация и други цели. Ако бърпито е предизвикателство за вас, може да го модифицирате, за да пасте на възможностите ви. За да намалите интензитета му, го изпълнявайте по-бавно. Също така отскачайте съвсем малко от земята в крайна точка или изобщо не отскачайте, а директно започнете връщането си в начална позиция. Кофичките са упражнения, използвано основно за акцентиране върху гърдите и трицепсите. Ако искаме да наблегнем на гърдите, трябва да отворим лактите навън, т.е. лактите се спускат настрани. Ако искаме да акцентираме върху трицепсите, трябва да разположим ръцете си по-близо до тялото. Лактите се спускат назад. Изпълнявайте упражнението бавно и контролирано, за да сте сигурни, че усещате гърдите и трицепсите си да работят. Трудността може да се регулира, като поставите крайниците си по-близо или по-далеч от горната част на тялото, или като поставите краката си на по-висока повърхност за по-трудно или на по-ниска повърхност за по-лесно. Три варианта на упражнението планински катерач. Лесен, по-труден, който натоварва значително повече коремната област, и кардио вариант, бързо изпълнение. Участващите мускули са предно бедро, седалище, задно бедро, коси коремни мускули, като спомагателни участват тазобедрени сгъвачи, прав коремен мускул, пръстци и други. Във видеото е показано ходене на пътека, но вкъщи може да се изпълни изкачване на стълби или скачане на въже като кардиоактивност. Най-честа грешка тук е придържане за пътеката по време на движението. Когато не се придържаме, може по-ефективно да ангажираме глутеус, задно бедро и корем и така да изгорим повече калории за по-кратък период от време. Основната идея при кардио упражненията е натоварването да не е толкова интензивно, но да се поддържа завишен пулс за по-продължителен период от време. Това е ефективен начин за изгаряне на мазнини, особено когато се комбинира с силови тренировки и хранителен режим. Следващото поред упражнение от списъка е мъртвата тяга. Основно движение, ангажиращо цялата горна част на тялото и бедрата. При правилно изпълнение и съобразени тежести, които ви предизвикват, ще създаде сериозен енергиен разход и положителни промени от хормонална гледна точка, както при мъже, така и при жени. Необходимо е плавно въвеждане на тежести, тъй като при неправилна техника могат да се получат сериозни травми. Може да бъде изпълнено с лост или с дъмбели. Клекът с щанга е многоставно бутащо упражнение, което натоварва широка верига от мускулни групи. Намира приложение в тренировъчни програми, независимо дали целите им са подобрение на визия, кондиция или функционалност. Клекът с щанга зад врата е упражнение, което коства доста енергия, затова е изключително подходящо за включване в програми за отслабване и изгаряне на мазнини. Повдигането на тежест от силен лек е топ 3 на класическите фитнес упражнения, заедно с мъртва тяга и клек с щанга зад врат. Често срещани грешки при изпълняването на хоризонтална лежанка са спускане на тежестта прекалено бързо, отблъскване на тежестите от гърдите, повдигане на краката от пода при избутване, вместо натискане за допълнителна опора. Ако спортувате вкъщи, то упражнението може да бъде изпълнено и от земя. Раменните преси са многоставно бутащо упражнение, което може да бъде изпълнено с лост или с дъмбели, от изправено или от седнало положение. Упражнение, което ще помогне да изградите мускулна маса и да оформите раменете си. Изпълнението му може да е противопоказно, ако имате болки в раменете или в кръста.
В такъв случай раменни преси с дъмбели от седнало положение с облегнат кръст върху поставка ще е най-безопасен вариант. Нападите са многоставно упражнение, подходящо за хора с всякакъв опит заради многобройните модификации, които позволява. Примери за модификации са напади със собствено тегло, което беше показано в началото на видеото, напад с подскок, напад с добавена тежест и други. Упражнението ангажира цялата долна част на тялото, а голяма част от горната се използва като стабилизатор, включително и коремните мускули. Многоставно комбинирано движение, за извършването на което участват мускулите на цялото тяло. За разлика от повечето фитнес упражнения, тук правилното изпълнение включва използване на инерция чрез синхронизиране на участващите мускулни групи. Ако нямате опит с такъв тип упражнения, започнете с бавно темпо и малки килограми, докато не усвоите техниката. Показаното упражнение във видеото не е класическия вариант на олимпийското движение, а по-лесна версия, която може да бъде изпълнена от хора без сериозен опит с тежести. На конкретния пример може да се гледа като комбинация от две упражнения – мъртва тяга и раменни преси. Ако вече сте усвоили изпълнението и на двете упражнения по-отделно, то може да добавите към арсенала си и това движение за допълнително предизвикателство. Може да бъде изпълнено както с лост, така и с дъмбели. Набирания вършат отлична работа на начинаещи и на напреднали за цялостното развитие и стягане в горната част на тялото. Някои фитнес зали разполагат с спомагателен уред за набиране, който е подходящ за начинаещи. Вкъщи може да изпълнявате движението по-лесно с тренировъчна лента. Във видеото е показано как точно тренировъчната лента спомага по-лесното движение нагоре. Лентите са в 3 различни съпротивления. Може да стартирате с най-голямото съпротивление, което ще оказва най-голяма помощ, а след натрупване на тренинг да преминете към средно, а след това и към ниско съпротивление. Линк към използваната тренировъчна лента, както и код за отстъпка ще откриете в описанието на видеото. Ако клипчето е допринесло със стойност, то отделете секунда да натиснете лайк бутона и да се абонирате за канала, за да не пропускате следващите видеа, които съм ви подготвил. Също така съм сигурен, че имате приятел, познат или роднина, който може да има полза от упражненията. Изпратете му линк с видеото. Така помагате изключително много да се създават повече подобни материали. Ако сте изникнали въпроси, чувствайте се свободни да ги зададете в коментарите и ще отговоря на абсолютно всеки. Споделете в коментарите и кое упражнение ще опитате да въведете в следващите си тренировки.